Дневният център за деца с увреждания се посещава от аутисти, деца с говорни дефекти, сензорни и двигателни нарушения, синдром на Даун. Идеята на младите хора от Горнооряховската гимназия да помогнат на тези деца се ражда спонтанно. Един ден, така както си стояхме и мислихме да направим нещо, някаква инициатива, и се сетихме за тях и отидохме при тях на посещение и така. Там като ги посетихте, какво видяхте? От какво имат най-много нужда? По принцип те имат най-голяма нужда от климатици, защото лятото им е много топло там и от това имат нужда. Преди по-малко от година тинейджерите от 9-я клас печелят приза за най-популярен клас. Той им се връчва заради десетките инициативи, които организират в училище и извън него. По този повод популярната изпълнителка Нели Петкова се срещна с тях в часа на класния ръководител. Този концерт обаче е най-мащабната проява, с която се заемаме, споделиха с екипа ни още младежите. Имаме помощ от много различни хора, на които благодарим много. Най-много на гимназия Буров, Община Горна Оряховица, Go for Show, които ще озвучат концерта ни, и на Симон Мелков, който доста ни помогна в последните дни. Според мен това е една много добра инициатива и малко хора се сещат да правят такива инициативи и мисля, че нужно беше да сме повече хора, да се подкрепяме и да направим тази инициатива. За първи път ли се включваш в подобна проява? Трудно ли ти е? Какво ти прави впечатление? Не за първи път, с Веню той правил и други концерти, не толкова мащабни, също участвах там. И малко е трудно, но не е невъзможно. В концертната програма ще участват изпълнителите на вокално студио Нова музика, балет Калина, балет Грация, гласът на България Стиляна Христова и поп-фолк дивата Яница.